Това, че сме го изпуснали на земята, че се е нацапал с прах или намокрил дъжда, изобщо не е проблем. Samsung T7 Shield е устойчив на прах и вода и издържа нападания от височина до 3 метра. T7 Shield е компактен външен твърдотелен диск за работещите в мобилен офис. И то такива, чието мобилен офис се случва в тежки полеви условия. Например, фотографии и видеографии, които снимат събития в неконтролирана външна среда. На дължина и ширина T7 Shield е колкото банкова карта, а на дебелина е малко по-голям от обикновен смартфон с протектора. Достъпен в капацитети от 1, 2 и 4 терабайта, той може да чете и пише бързо, за да прехвърлим големи обеми данни по възможно най-скоростния начин. Боравенето с Samsung T7 Shield е лесно. Включваме го посредством USB-C порта, а до порта има малък син диод, който светва при свързване с активно устройство. Същият диод мига с къси интервали по време на процеса на пренос на данните. T7 Shield е брониран с плътно гумирано покритие, обвиващо алуминиевия му корпус. То пази финната електроника и от прах, и от вода, а също и от удари от височина до 3 метра. Няма да се безпокоим, ако ни завали дъжд и го намокри, ако ни напръска фонтан или пък ако го изпуснем насред парк или площад, докато прехвърляме данни, бързайки по своите задачи. Вярно е, че по това финно гумирано покритие лесно полепват прашинки, което е малко дразнещо при избора на черен цвят. И ще го видите на част от снимките в това ревю. Но пък можем спокойно да измием T7 Shield на чешмата, когато прашният му изглед започне много да ни дразни. T7 Shield идва в опаковка с два обслужващи кабела – USB-C към USB-C и USB-C към USB-A. И двата са късички, около 2 педи, но това е достатъчно за целите, за които може да се използва един външен твърдотелен диск, да се закачи за компютър, за телефон или пък таблет. Накратко, това е едно образцово хранилище за данни за мобилния офис. Устойчиво и издръжливо. Точно такова, каквото трябва да бъде за работа в полеви условия.